Крепостта е антична, късно антична, тракийска, римска и съответно и средновековна. Правени са доста реставрации тук, като гледам. Изградени са места за отдих по изкачването към крепостта, което не е стръмно, не е много продължително, може би около 300 метра, 400 най-много. И тя е била на пътя Виа Траяна, съответно село Гиген. Опиоеско се основното там до Дунава, укрепено селище през византийския период, по-скоро римския период. И пътя насам се е движал, името е Градище на крепостта. От запад е река Вит, като естествено укрепително съоръжение. Първоначално е била засилена на върха, после се разраства. 5 век преди Христа говорим. Там вече 2-3 век е бил построен моментален храм от старибляните. Но съответно после при варварските нашествия е бил разрушен. Към Филипополис пътя. После е била унищожена и нашествието на готите. Сега, както почетох в нета, местните, както на много други места, са използвали камъни от нея за строежа на къщи. По европейски проект се е възстановили. Гледаме захранване, камера, видеонаблюдение, беседки, римска керамика в 3 век. Ай го пише на 3 век. На хълма е изградена стражева кула, която по-късно се изградят на нови сгради наоколо, прераста в укрепено селище. Тя е построена като самостоятелно съоръжение с наблюдателни и охранителни функции. Най-вероятно тя е била триетажна, като първият етаж е бил мазе. Ага, отначало е било само като стражева кула. Влизане в кулата е ставало посредством външни стъпала, втория етаж. Градежът е стил опус макситум микстум, смесен градеж, като се редуват камени, повече са стухлени. Да. Тук и може и да поуспели са да го наредят както трябва. Той хоросан ли е или има частици червена на керамиката и че може и да е хоросан, може да е автентично. Но кое да каже? И тъй, най-вероятно цялото плато е било застроено тук. После ще видите, ще пусна един дрон, колко е голямо платото. Но ако искат да го реставрират, трябва доста копане тук. Река Вит не е вървяла и тогава плътно и тук, където е канала, сигурно в старите времена не е била толкова отдалечена, както и сега отклонена, която е заливала селото. И те така. Интересно е да се види, но Лупиеско е много по-голяма. Въпреки че е нахвърлено и там не е работено. Много все още могат да се видят много повече неща там, отколкото тук. Тук няма никаква
нито някой обелиск, нито някой път, нещо вътре. Всичко е разграбено. Камбанака е бил разграбен за строежи на местните.